Време пречиствателна станция около 600 литра в секунда. 420 е максимум за настроени помпите. 4 помпи. Това е вода, която може да пристигне и да обработи. Не говорим за аварийна ситуация, когато има голям проливен дъжд, да сме отводителни помпи, шахтите се поемат. Сега, когато бяха дъждовете, почти 4 помпи се поемат да пита който е. Колко е сега момента? Сега в момента е 140 литра в секунда, но водата пада около 60-80 литра в секунда в момента. Водата подава 420, къде останало остатъка? 420 кубика подава вода. Вие карате Комчилград и по селата Комчилград. Не, говоря града. В града имам за 2 скала. 400 литра в секунда се подава от извира. Той има течове по магистралата. Това е 300, айде 300 не. 300 говоря. Това не е. В момента една помпа работи с този 160. Аз за мен много ми е...